Здравейте, това е The Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Ицо Радоев. Аз съм Филип. Калин Кръстев. Добре, подкаста, говорим, най-добрите комедианти говорят глупости. Така че, здравейте, момчета, какво става при вас? Ей, гона. Това ли? При мен много учеден. Вчера се изкуших да се напия с едни приятели. Бях си казал, не ще се опитам да спра. И накрая нещо, което става... Еми, пари, човек. Имам нужда от повече пари. И накрая нещо, което стана... А защо си решил да спираш алкохол? Това е много странно. Еми, защото не ми стоят парите, да. Епа си, добре. Бедни, пари, алкохол. Бедни и безалкохолни. Добре, ми в такъв случай, дайте да видим какво ще пием сега. Днес съм ви препоръчал. Днес съм ви направил много специална селекция. Всичките бири са различни. Те двете пък са едни същи. За какво сте ви сложили? Добре. Значи, имаме много специални. Избирайте си да видим какво ще си избере. Аз избирам тази прасето. Тя ма е за теб. Аз въобще не разбирам бира за мене. Текила, ю. Не. Бира с текила е това. Не. Това е педераско това. Много лоши не спомени с текила. Калин в такъв случай. Окей, аз всяко... Имаме най-история с текила. Добре, сега ще чуваме. Значи те са австрийски бири. Тук имаме сръбски бири. И тази е... Каква е? Хопус. Спешъл. Тази е спешъл. Цитрус спешъл, не знам си какво. Ако се напивал с текила, помниш вкуса на текила. Не, аз съм напих с много хубава текила. Значи подарих на един приятел за рождения ден текила. За 40 лева бутилката или нещо от сорта. И я изпих сам с още един негов приятел. Защото решихме, значи изпих 6 бири. Пих уиски, пих водка. И най-накрая решихме да се надпиваме с един негов приятел с текила. Изпихме 2/3 от бутилката само двамата на шотове и по едно време последния ми спомен беше, как му казвам, брат, ела по-бързо, защото или ще пия сега, или ще умра. И след това съм колабирал, буквално съм колабирал, едва съм свестили и първото нещо, което, нали, Любо, как си, Филип, как си, и аз такъв... Има снимки как съм си повърнал тук и някакъв пич ми е хванал ръката и ми бърка в собствения нос. След това казах, повече няма да пия и до 12 клас няма да пия. Или Егермайстър, яко шотове. И това е. И това е. Цигарен, бе. Каш пиш Егермайстър, той е отвръчал. Сладко е, бе, като не е хубавия сироп за кашлица едно време, не сещаш. Сироп за кашлица, като дете тайно хорих си пиех сироп за кашлица от това. Мешай водка с сироп за кашлица, може да подейства по-сироп. А от сиропа напиваш ли се? Еми явно ми е ставало хубаво, защото се връщах отново до шкафчето там с лекарствата. Това, значи, пиех сироп за кашлица тайно и кафевите таблетки смучих. Ефизол. Да, ефизол. Майко. Супер, но яко келеш наркоман. Цял блистер съм изявал с ефизол наведнъж, човек. А като казахте наркомани, капките за очи и циклозил, които също са за носа, си слагахте в учители нещо. Ние не си слагахме. Не помня къде си слагаха те капки, но си слагаше в носа и в очите за по-сигурто. И в ухото е така малко. Не съм сигурен дали даже трябваше рецепта за тези капки, но помня по едно време, като бях 11-12 клас, беше много популярно сред някакви приятели. Само си окапят такова и очите им се разширяват и си лежат по 2 часа в парка, примерно. След това са пушили някакво здраво. Не знаете за циклозил, сериозно? Не. Човек, това е супер, супер странно. Такова голяма мания явно. Аз бях много заребен по... Между другото, Егермайстер много мрази, обаче Aftershock черния. Арабска свирка само знам, че се правиш с него. Коктейл арабска свирка, не знаеш ли? Не. Аз не бих пил нещо, де се казва така. Коктейл арабска свирка е Aftershock отдолу в шотчето и отгоре с сметана супер нова е такова и се пие на масата. Брат. Май съм го пил това нещо. Арабска свирка. Първата ми приятелка свали с такъв коктейл. С арабски свирки? Да. И какво е масаж? What? Ще покажа някакво е якото. Не, тя беше изгубила някакъв бас и аз си казах, нали, че за един шот
ще му почерпи и аз искам и този шот. Кой шот ти каза? Какво каза, че искаш? Искам една арабска свинка. Добре. Аз усещам, че съм пристрастен напоследък към Норофена, значи. Не, междуто, наистина. До сега, значи от малък не съм бил пристрастен към лекарства. И сега, примерно, хващам някаква така настинка, нещо такова. Бам един Норофен и след 30 минути съм по-здрав, отколкото съм здрав, по принцип, разбираш. И по-само усещам, а сега може би имам температура, бам, един Норофен, автори. Типичен наркоман някакъв. Приятелката ми сега се разболя, вика ми, гледай, пробай Норофен, много яко. И тя, не, тя е много против хапчета. Не, пи един Норофен и сега, ай, може един Норофен, аз ще дареш, може един Норофен. Много се зареби човек. Аз съм Налгин, като ударя, защото много рядко пия Налгин, като ударя един на Налгин и ми става едно такова веселичко. По-бавно се движи всичко. Е така. Не, аз съм Норофен джънки определено. Добре. Аз така, като беше оня период, където ме болеше главата, не знам ли помните, примерно два месеца, където ме болеше. И тогава, нали, просто ме боли главата и пия там Аналгин. И после, нали, майка ми като ме вижда, абе ти всеки ден пиеш Аналгин, да не си се пристрастил. И аз някакво почвам да се замислям, възможно ли е да съм се пристрастил до такава степен, че главата да ме боли нарочно, за да имам повод да пия Аналгин. Аз между другото с алкохола, не? В смисъл такъв, че много хора се пристрастяват към алкохола. Аз никога не съм го разбирал е това да пиеш, защото ти е много вкусно или нещо. Е такова. Не? Аз пия само за да се напия. Не бе, човек има супер много, примерно не огле. Ама пиеш скъпи неща или всяко нещо? Няма значение, човек, скъпо. Разреждам си малко спирт в една чашка. Това съм го правил, е вкусно, обаче не е вкусно. Примерно... Нищо не ми е вкусно, човек. Няма алкохол на света, който да ми е вкусен. Пия само за да се напия, за да ми се замота главата и да правим глупости. Обаче никога няма да седнеш, о, тази бира, колко е вкусна сега. Кой прави така? Да знам ти. О, тази бира. Ти така правиш сигурно, като ти е вкусно алкохол. Не, за удоволствие си пия. О, не. Почна да свенливо да ти кажеш. Не знам, супер много приятели имам, които, о, сега ще пием малко хубаво уиски. Не знам. И пия. Това Maker's Mark или да знам какво. Пия ги. Няма човек, горчи ми, гадно ми е, не ми е приятно. Не мога да го изпия на екс там и да се напия. А коктейли, обаче, не те ли кефят как? Коктейли са окей, ако е супер много безалкохолно вътре. Именно, да. Така, примерно в Комери клуба, моят коктейл е супер. Иван Кирков. Коктейл Иван Кирков в The Comedy Club София. Той е с малинки, супер как много. Как го плъгва, така, хубав, много готин. Трябва да го пробвате задължително. Ама, примерно... Хенеси с Спрайт и лимон, best thing ever. В смисъл, буквално най-акто нещо. Единственият алкохол, който чист ми е харесвал, много ми е харесвал, е Bush Mills 10 годишен. Еми, да я знам. Но и в смисъл, добре, кой... Само на тебе ти е любим, обичаш алкохола. Ти обичаш ли алкохола? Май да. Вкуса му. Вкуса... Не знам. Абе, понякога ми хареса, да. Мисля, че... Добре, пишете отдолу, кои са най-яките алкохоли и кой иска нещо да се наслаждава, ама не някакъв, който на всичко се наслаждава, такъв гендър. Ами някой, който наистина, като мен, примерно, му горче е такова, обаче ери си кое примерно става. Да речем, имаме ли такова нещо? Ама те сигурно ще са много скъпи. Айде, аз черпя един път. Каквото най-много го похвалят хората и отдолу има най-много лайкчета. Хвалете Синьо Джони. Синьо Джони. Той е 200-300 лева. Без Синьо Джони. Няма бе, давайте Синьо Джони след тая.